nucista da cucita е читалищно чист. Той 84 годичен, ако случайно ме чуе, веднага ще разбере какво искам да кажа. Но то ще озадачи две, а може би три поколения добронамерени, но злочестени слушатели. Те никога не са усетили духовната грейка на скромните читалища и отдавна са оглушени за напевната чистота на изповедната поезия, пепеляшката, която хич и не мечтае за преходни моди на скъпостроените четници, били те за острени септемврийски шпиц контури или разплути терлици на априлски свободни стихове. Но дори и такива усъкътени читатели не могат да останат безучастни към неподправената искренност на Йосиф Петров. И най-неопровержимото, но за това пък и най-незабележимото доказателство за етиката на тази поезия е нейната разнолика, но строга метрика. Неусетно, неизбежно човек чува тези стихове със съвестта си. Искам да вярвам, че Йосиф Петров ще ми прости, за гдето си опитвам да въведа читателя в неговата поезия по такъв заобиколен път. Несъмнено много повече слушатели биха ми последвали, ако бих им разказал, че не едно и не две Йосиф Петрови стихотворения са били съчинени и запаметени, но не и записани през тригодишното му заточенничество на зловещия остров Персин край Белени. Този техен необикновен генезис е безспорно свидетелство за изключителният обществен ръст на поета-мъченик, комуто жестоки хора са отнели пролетта, защото е пожелал пролет за всички хора. Въпреки преклонението ни пред този нравствен подвиг, нещо в мене ме тласка да погледна на тази ненаписана поезия с по-други очи. Не ни ли учи легендата, че Илиадата и Одисеята не са били писани? И в мисълта ми израства призрачно величав образът на слепият